Принцесо, много си елегантна. Мерси. Как се казваш? Крисия. Крисия? Тодоров. Крисия. Много си красива, бе. Благодаря. Ти си един голям сладур принцеса. Много ти благодаря. А, много ти се моля. Какво ще ни изпееш, принцесо? Listen на Бионсе. Чакай малко се. Трябва да се съсредоточа. Искаш да ми кажеш, че искаш да ми изпееш Listen на Бионсе? Да. Добре. Listen to the song here in my heart. A melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only begging me to find to ease. Oh, the time has come for my dreams to be heard. There and now be pushed aside on turns. And to won't, I'll cause you won't listen. There's someone here inside, someone I thought had died so long ago. Oh, I'm screaming out and my dreams to be heard. There and now be pushed aside on words. And so you won't, of course you won't listen. Къде са и родителите? Там. А? Кво друго? Една коледна песен. Коя е тя? Някоя, която чичите Евгения да може да ти акомпанира на пиано. Дядо Коледа да си за в града. Направо ме разби. На колко си години каза? На 9. Лъжиш ме. Не, не лъжа. Лъжиш ме. Не си на 9. На 9 съм. Каква зодия си? Близнаци. Знаеш, че това, аз съм Везни, много сме подходящи. Имам предвид, че ще се разберем добре с тебе. Ти ще можеш да пееш, той да гледа. Аз ще гледам. Ненужни тук ще ги.
Е, се, готова ли си да изпееш тая песен? Да. Очак светът, очаква градът, очакват всички малки деца да пристигне дядо Коледа. Хей, ти не плачи, а потърпи, просто чакай този миг да почука дядо Коледа. Коледен шум, с коледен звън е изпълнен целия свят. Всички чакат дядо Коледа. Браво! Благодаря. Можеш ли да ми спееш нещо простичко на български, което е много популярна песен, която всички знаем? Не. Лъжеш ме най-долно. Ми не мога да се сетя. Ами дай да се сетим заедно. Някаква песен, да речем, като Зайченцето бяло. Лили Иванова, коя? Тази може ли да изпее? За тебе бях. Можеш ли да пееш тази за тебе бях? Да. Ми защо не казваш? Ми защото иска да каже мама. Помниш ли моите сънища? В тях ти откриваше пътища. А любовта в този океан за тебе бях лунен лъж в ухана мрак, блясъка на звезден прах, шепот на един монах. За тебе бях смисълът на незна, не съм вече дъх студен, ти остана стар рефрен. Помниш ли срещите парещи, нежни въздишки отръмващи, а любовта тя дойде сама, само миг поспря, после отлетя. За тебе бях кажа първо, че те приемам и говоря с тебе като с истински певец. Защото ти се държиш, пееш и правиш това, което правиш като истински певец, като истинска певица. Справяш се страхотно, на всичкото отгоре малко хора могат да ме накарат да стана на крака. Да ръкопляскам, ти си един от тях. Така че искрено се радвам, че си толкова талантлива, че си толкова красива, че си толкова естествена, непринудена. Направо ми пълниш сърцето и ти желая весели празници. Благодаря.